едно параграфче от заключенията на екипа, който работи по тази тема. Екипа, с който няма да позволим безчинствата. След проверките през април 23 година, през май, вече в резултат на това, че няма на къде да ходят, са освободени директора на ДГС-то, инженер еди кой си, и началника на контрола еди кой си. Впоследствие новоназначение през юли 23 година нов пък директор на предприятието ги връща отново. Същите тези двама. И те си седяха тук, докато миналата седмица не ми беше представен този доклад и ги уволних отново. Този доклад ми беше предоставен от колеги, срещу които се изсипаха брутални медийни клевети и атаки. Социалните медии, парламентарна трибуна, национални медии, в жълтокафеви медии. Тези хора работят, показват нещата. Влезте във всяка моя публикация в социалните мрежи. Ще видите как отдолу има десетки, не а стотици публикации, коментари, трол коментари, които са се качили на гърба на нещастието на едни хора и се опитват да обърнат цялото нещо срещу мен. Министъра, който до ден днешен се опитва да помага. Защо е цялото това нещо? Това са политически поръчки на две отиващи си партийни парламентарни формации, които обаче са платени от една трета формация. Трета формация, на която им затворихме ужасяващо мизерните предприятия в Монтанско, в Ловешко, в Врачанско, в Габровско. Източника на парите, с които се купуват гласовете. Не да позволяваме да се рискува живота на нашите деца, здравето на нашите родители с едни черни пари, едни мръсни пари, отново крадени от държавата. И после тези пари да отиват за купуване на гласовете, Кандев да ги залави при брокерите и при дилърите. Това са причините за атаките. И когато видите, че една партия или друга партия ме атакуват, да си знаете. Тези хора с мен нямат нищо общо. Те изпълняват политическа поръчка по очерняне на името на институцията, на агенциите, на екипа ми и моето собствено име. Няма да се откажем. Този скандал няма да бъде потулен. Ние ще продължаваме да мотивираме прокуратурата да си върши работата. Ще задаваме въпроси. Какво става с лицата, които в този доклад са установени като извършители или са установени като длъжностни лица, които носят вина? Няма да се откажем. Без значение какви са атаките срещу нас. Това, което ни топли, това, което ни вдъхновява, е вашата подкрепа, за което ви благодаря от дъното на душата си.